След като се насладихме на хубавата музика, стана време за кулминацията на вечерта. 23 часа започна единственото по рода си дивет шоу. Най-добрият драк на Финландия Марко Вайньо беше звездата на вечерта, а темата на шоуто беше Евровизия. Облеклата им бяха пищни, шикозни и много интересни, а изпълненията им бяха великолепни. Но сутринта, преди да пристигнем в Стокхолм, се качих на палубата, за да се насладя на красивите гледки. След това слязох да взема нещо за закуска и кафе. Ето това печиво е наистина най-вкусното на света. Имах още малко време преди да бяхме пристигнали и реших да отида до магазина. Оттам си взех новия ми любим аромат на Dior, както и различни продукти за лице на Люмене. Около 10 часа кораба акостира в Стокхолм и имахме около 6 часа на разположение да се разходим. Времето беше много ветровито и студено, но нямаше как да не отидем да посетим градинката с японски череши.